Гледахте анимационния филм «Малкият смел тостер», представен от Proxima Video. Сценарист и режисьор Джери Рийс. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Илияна Иванова, редактор Мариана Добрева, тон режисьор Михаил Георгиев и актьорите Даринка Митова, Живка Донева, Стефан Стефанов, Станислав Пищалов. Техническа обработка Retel Audio Video.